Я да видим брошурата. Доколкото пише ето тук, театъра Панаира е ето там. Хайде. Мяу. Мяу. Много ти благодаря, коте. За теб е всичко пук. Добре, че хвалихме. Не гъбници. Още ще вървим. Идва нашия Панаир. Панаир с много нови неща. Много забавления. И кой знае какво още. Уху! Здравейте! Аз съм големия Вичо и аз управлявам този Панаир. Търсям нови участници, които ще правят представление в Панаира. Здравейте, Пук и Котарак! Искате ли да участвате в Панаира? Разбира се! Можете ли да правите кълба? О, да, виж какво можем да решим с котенцето. Чакай, че се замаях. Нека. Сега пак. Колко забавно! Наети сте! Ще получавате по 5 лева! Къде отиваме сега? Ама, вие сте на Панаира. Да, ама къде отиваме да се приготвим? Аз съм леканият, имате предвид. Добре, разбрах ви. Последвайте ме. Поправяне на следващата сцена. Имайте малко търпение. Следващата сцена е приготвена, нали? Сега трябва да изберем участници. Да, разбира се. Ако не изберем участници, това ще е най-големият провал. Къде ми е чита? Трябва да започне. Сега, кой е първия участник? Аз съм печенчето Пук. Окей, какво можеш да правиш? Кой тропа? Не, какъвто лазер. Не обичам лазери. Ти спри. Сега, аз мога да правя кълба. Не всеки го може. Но аз го мога. Ето, показах ли ви? Опа, одялото ми. Това беше много хубаво. Да, ейци. За първи път съм нает на работа. Къде е котката? Пук, ела да се облечеш. Добре. Сега ще се облеча. Изчакваме на котката. Дължина за крачки. Така да те видим. Здравейте, аз съм Котарак. На 8 години съм. Интересна информация. Но какво можеш да правиш? Нека да помисля. Мога да ловя мишки, мога да скачам и да правя кълба във въздуха. Това е нещо изненадващо. Точно така. Кой може да прави се оттам във въздуха? Окей, Пук може да прави се оттам по пода, но по въздуха. Нека да ви.
О, да. Ние трябва да те видим. О, каква е звезда? Колко е хубава. Да не се занимавам с друго. Да започнем. Окей. Само да махна одеялото, че... Чакай, пук. Не, пук. Само аз съм в това. После ще ви покажем и двамата какво може да правим. Отивай в съблеканията, трябва да ти дам костюма. Не. Трябва да го направя без костюма, защото костюма пречи. Така, 3, 2, 1. Ау, малко боли. Това беше зашеметяващо. Това беше зашеметяващо. Точно така. И ти си наед. Сега да видим какво да видите. Ти Пук. Да. О, да. Пук. Къде си Пук? Пук. Не те виждам. Трябва да е тук. Някъде. Ето сте. Дай, облечи тази дреха. Така. 1, 2, 3, 4. Какво мислите? Аз мисля, че това беше най-уникалното видео някога. Да, точка видео, защото аз правя запис. Защото всеки път трябва да правя запис на хората, които искам да наемам, за да мога пак да ги гледам. Ако са ми харесали или ако не са ми харесали, да ги гледам, за да видя какво не им нарите и да им помогна. О, добре. Не спи! О, добре. О, добре. Какво стана? Ма ти сериозно ли не помниш? Ами... Аз ти да спах. Приготвяне на следващата сцена. Приготви се сцената. Добре. Сега, дами и господа, ние ще правим великолепни номера. Харесваме ви. Това ще бъде много яко. Да, знам, че ще бъде много яко. Това ще бъде много яко, ти си Пук. Сега, аз съм първи и ще направя фокуса с... Не, чакай. Пук, и кажи ти си първи. Ами, дай първо ти. Не. Първо с... Не искам да се обеш, но първо с нормалните номера. Добре. С кълбото, помниш ли го? Добре. Якото кълбо. Какво стана? Добре. Я пак. Пук, измори ли се? Не. По-да изпочини, защото виждам пот, че блика от теб. Наистина.
Така, Катеричко, ти си сега. Ти си Катеричко, ти си нещо. Хайде, Катеричко. Аз. Ама не към те. Къде отиде? Къде отиде? Не към те. Това ли беше? Това е изненадващо. Но сега, замъж! Ама че съм самовлюбен. Влезе размаз. 3, 2, 1. Бум-ба-да-дим, бум-бум-бум-бум-дум, бум-бум-бум-дум, бум-бум-бум-дум. Ох, леко съм замарян. Ууу! Ууу! Колко леко! Ууу! Много сте яки! О, да, много! Винаги ще ви гледам, ще ви запиша! Ууу! О, добре. Сега! Пук! Заедно номера! Хайде! Ами Катеричко включих. Окей! Леле, изпитвай. Трябва ми болница. О, замаях се. Ууу! Много сте яки! Ти ръкопляскай. Благодаря ви. Леле, колко се изморихме. О, Боже. Сега да се поглъвним. И това е края на втория епизод. А сега котката чакна се крил. Сега ти измай Аз и приятелката ми. Сега, по-точно, котката и мечето ще кажат последни думи преди края на този епизод. Благодаря ви, че бяхте с нас. За недружни животни, втора част. Очаквайте още, ако искате от задружни животни. Обичаме ми! И до скоро! Името на това видео ще бъде... Задружните животни. Не само за дружните животни. Значи ще бъде епизод 2. Задружните животни панаирът. Добре. Панаир. Точно така. До скоро! До нови срещи. Довиждане!